Жоро Илиев, легендата на българската мафия. Добре дошли в нашето видео, посветено на един от най-известните босове на българската мафия – Жоро Илиев. Легенда, която оставя дълбоки следи в тъмен период от нашата история. Днес ще разгледаме неговия произход, възход, конфликти и наследство. Първа част. Произход и ранни години. Жоро Илиев е роден през 60-те години на миналия век. Израства в семейство, което не е свързано с престъпност, но по времето на неговото юношество страната преминава през значителни социални и икономически промени. През 80-те години България е част от социалистическия блок, но младежите усещат влиянието на западната култура. През 90-те години, след падането на комунизма, страната попада в хаос. Много млади хора, включително и Жоро Илиев, виждат в организираната престъпност шанс за бързо забогатяване. Този период е